Моята идея още от гимназията, през университета и до завършена дисертация да се занимавам с диви животни и след това да мога да използвам събраната информация за опазването на тези видове. Доста голяма част от приятелите ми всъщност се чуят и възприемат моята работа като една разходка в планината. Бе, ти какво правиш, постоянно се разхождаш? Не е разходка. Всъщност това ми е работата и не просто се разхождаме, а събираме доста информация докато ходиме. Постоянно ума ни е зает в това какво чуваш, дали няма да намериш следа в калта, в пясъка, дали пък няма да намериш следи от хранителна дейност на някое животно. Работата в дирекцията може да се раздели условно на две. Камерална работа, която човек е така привързан на бюро, и другата е приятната част, по-приятната част, която е да си на терен, където да събираш данни, които пък после пак трябва да обработваш, да видиш крайния резултат, какво всъщност си видял. Може би един от най-застрашените видове бозайници са дивите кози. Това, което ги ограничава и от което са застрашени, са човешките дейности на територията на парка. През последните години всъщност успяхме да върнем отново на територията на парка редки застрашени видове, които са изчезнали, като дивата коза, червения аполон, рибата главоч, да увеличим популациите на един европейски застрашен вид лугера, като това доведе до попълването на списъка с животни, такъв какъвто е бил преди време. И това е и основната работа на дирекцията, да запазва видовия състав на територията на парка и да се старае, освен видовете и техните местообитания, да бъдат непокътнати. И това е една от дейностите, която също с нея успяваме да определим на дадено място какъв е видовия състав, какви видове животни можем да регистрираме на тази територия. Можем да следиме и за големина на популацията, съотношението мъжки-женски на дадена популация, а също и за някои от поведенчески особености на животните, които биват заснемани пред камерите. А също и да следиме за човешки набези върху популацията от кози. Други животни, които сме маркирали, са две мечки, една възрастна и една млада, като това също ни помогна да определиме местата, които са предпочитани от мечки, за да насочим туристическия поток далече от тези предпочитани от мечките места. Друг от методите за мониторинг на видове е поставянето на GPS, GSM на шийници на животните. Част от реинтродуцираните диви кози на Витоша бяха с поставени такива нашийници, като следяхме техните дневни миграции, предпочитани места, към които да насочим място, където да бъдат безпокоени. Уникалното на парк Витоша е това, че е само на половин час с кола от двумилионен град можеш да достигнеш до местообитания на най-едрия сухоземен хищник, кафявата мечка. Това е едно от малкото места в България също, където ходейки в рамките на 3 часа можеш да бъдеш в Букова гора, после в Смърчова, след това да излезеш в открита субалпийска част и след това пак да се върнеш в Смърчова гора. Много голямо разнообразие от местообитания, което обуславя и голямото разнообразие от животински видове.
Всъщност това, което ме тегли напред е жаждата за знания, да научавам повече за животните, повече за тяхното поведение, защо правят така или иначе, има ли смисъл това, какви са взаимовръзките и взаимодействията между отделните видове животни. При един зимен мониторинг на вълци успях да намеря дирия на 5 вълка, които реших да ги последвам. И след около 2 часа ходене успях да се върна в своите собствени дири. Всъщност бяха направили един кръг, за да видят какво ходи за тях. Бяха ходили известно време те зад мене, не аз зад тях. След което бяха видяли, че какво някакъв един такъв биолог, еколог, който ги изучава, ходи за тях и след това влезех в много гъста гора и вече не можах да ги проследя. Но тук беше въпросът кой изследваше, дали аз вълците или те мене.